Искам да поздравя всички участници, организаторите, че за поредна година се организира това мероприятие, което събира толкова много млади хора, а и разбира се и по-възрастни, които искат да поспортуват, да побягат и да покажат, че спорта е много важна част от нашето ежедневие. Благодаря на всички участници още веднъж. Надявам се, че с събраните средства отново ще бъде направена една много добра инициатива за общината, каквато беше изграждането на стрит фитнеса в парк Зеления клин, където ще приключи всъщност тази обиколка и всички ще можете да видите ефекта от това, което беше направено през миналата година. Успех на всички и дано най-добрия да победи! Айде, Олег, давай, като снимат. Искам да връча на господин кмета едно колело, с него да ходи на работа, да даде пример на неговите колеги и да даде старт на велопарка на общината. Авторите на първо място за това чудесно събитие, което се случи тази вечер в Стара Загора. За поредна година имаме голямото масово бягане, а от тази година имаме и обиколка с велосипеди. Много е важно това за града, което се прави, да създава култура в хората, да обичат спорта, да обичат велосипеда, да го използват, защото това е едно модерно решение и здравословно. Община Стара Загора ще се погрижи през следващата година да бъдат изградени километри велоалеи, за да даде възможност на всички, които използват колелета, безопасно да пътуват из града. Специално искам да благодаря на госпожа Чахова, която за пореден път доказва, че освен голям спортист за Стара Загора е голям общественик. Нека да има повече такива хора на всички граждански сдружения и групи, които участваха в днешната инициатива и я подкрепят. Нека да са живи и здрави. Наближава празника на града 5 октомври. Заедно да го посрещнем с едно добро настроение, каквото беше създадено тази вечер. Благодаря ви, успех и със сигурност ще ползвам този велосипед, за да дам пример.